Здравейте! Сега ще говорим по една много деликатна тема. Така, здравейте, сега наистина ще говорим по една много деликатна тема. Свързана с нашата обратна микрофонистка. Тоест, Андрея. Така, какво можем да кажем за Андрея? Обратния микрофон. Не знае как да си търси микрофон, но дори я знам. Да, направо. Ме потресе. Като видях снимките в Google, направо ме потресаха, дори в списанията пише за нея. Просто, това не е нормално. Вижте само. Ето. Това наистина не може да бъде много по-потресващо. Ето. Другите, например, Галена, много добре се държи микрофона, тая Гелея, тишла, не знам къде. Право, не знам. Потресаващо нещо. Това направо, не знам, според мен е смешно. Андрейче, вземи се стегни малко. Просто ти си наистина готина жена, но не е нормално да държиш, например, микрофон надолу и да пееш така. Просто това според мен никога няма да го направя и ако съм както е. Защото аз никога не бих искала да ми се смеят за това. Че не мога да правя нещо като хората. Да, и нещо друго за това. Тя просто прави клипове за песни. Клипове, които са направо брутални. Да, в смисъл. Има много обработки. Направо от всякъде. Това не мога да го разбера от никъде. Ти да не можеш да направиш нещо ясно. Например, да правиш нещо, което изобщо не ти пука. Например, това. Здравейте, аз съм учителка. И не мога да го възприема. Това направо да каже, че е по-певица. Това изобщо не е стил. Да държи микрофона направо да пее като не знам коя. Но да, това беше проблема и да. Вземи, направи нещо по-конкретно. Тоест, направи шансови клипове. Това мога да ти кажа, нищо още не мисля за тебе, само клиповете и микрофончето. Това е, че песните ти са добре, ама нещо не ми се разбра.